Ние ще сме единствената държава в Европейския съюз, но понеже много се упражняваха по тази тема, да похарчим няколко десетки милиони и да видим какви ще са резултатите. Не съм убеден, че с това ще се реши нещо, но ви моля да възложим на Томислав Дончев и на Централната избирателна комисия да го направи. Господин премиер, уважаеми колеги, по въпроса вече се работи за целта. Следващите парламентарни избори, всяка избирателна секция ще е съоръжена с машина за гласуване и вота ще бъде осъществен посредством машини. Как ще ги направиме, но понеже се упражняват, едва ли нека излизат. Те са против машинното гласуване. Не, ние сме за машинното гласуване. Днеска приемаме точката, така че се включваме в общия хор на подкрепящите. Симеон Славчев, лидерът на младата партия МИР, която заплаши с протести, нескончаеми протести, докато не се спази закона да се въведе машинното гласуване. И тук, за моя най-приятна изненада, е господин инженер Александър Чубанов, който съм го виждала преди предишния вод да носи таз машина за гласуване. Вие сте изобретател, нали, на софтуера, на българската машина за гласуване. Не само на софтуера, това е машина, която ние с гордост може да твърдиме, че покрива всички изисквания на ЦИК, освен той в международен план е, може би, една от най-добрите машини, които сме изучили в Съединените щати и на другите места, които гласуват с машина. Споделяте ли онази древна максима, която гласи така: бой се от данайците, дори когато ти носят дарове. Господин Славчев, изведнъж как си обяснявате? Той е страхотен завой на господин Борисов, който кандиса за машинното гласуване, въпреки че показа, че не вярва в него. Добър вечер. Първо искам да кажа така едни приветствия и поздравления към всички български граждани, които подкрепят националната кауза, която политическа партия МИР излезе за провеждането на честни избори чрез машинно гласуване. Вие смятате това за своя победа днес. Видях, че сте написали: дързайте, изключителна победа. Даже бих го сравнил, имаше една такава фраза в ранните години на българската демокрация: днес е хубав ден за българска демокрация. Аз бих казал днес е хубав ден за българска демокрация. Бих казал, че днес е един от най-хубавите дни на българска демокрация. Помните ли кой каза тази фраза? Много добре си спомням. Каза е Александър Йорданов, който онзи ден нападна нас, журналистите, защото задаваме въпроси на господин Гешев в Брюксел и аз щях да кажа, което че е абсолютно недопустимо. Най-отвратителният ден на българската демокрация, стигнахме и до него, радост за българската клептокрация. Да. Сега вие как ще ни оправите настроение? Казвам, че това е най-добрият ден за българска демокрация, не случайно, защото само през машинното гласуване в България могат да се проведат честни избори. След малко ще демонстрираме тук на тази машина. Но това, което днес и в момента вие пуснахте във вашето студио, господин министър-председателят каза, първо, той беше изключително неподготвен по темата. Защо изведнъж той направи този завой? Хубаво е, ще ви кажа. Хубаво е първо, когато говори по темата, когато се взимат такива решения, той си има екип или би трябвало да има такъв екип, да го подготвят. Той днеска каза много неща, които не би трябвало един министър-председател да изрече. Примерно, че машината може да има хакерски атаки. Първо, тази машина не е свързана никак с интернет. Дори тя не е свързана в момента и с ток. Машината има акумулаторни батерии, които издържат повече от 16 часа, т.е. за целият изборен ден. Да, и на мен ми направи впечатление, че господин Борисов каза, че тия машини могат да бъдат хаквани. Няма това как да означава стане. Ли, господин Славчев, че той говори за други машини, които са договорени вече? Сега, понеже ме попитахте, понеже в началото ме попитахте, ние стартирахме безсрочния протест, политическа партия МИР, на 1 февруари. Днес на 12-я ден, най-накрая така министър-председателя прояви смелост, за да спази закона. Защото той днес не направи нищо повече, освен да спази закона, тъй като изборния кодекс, машинното гласуване е прието в изборния кодекс. Кое го подтикна към тази смелост?
Предполагам, че нашите протестни действия, защото ние инсталирахме една палатка и палатков лагер пред, буквално пред прозорците на Министерски съвет, вече ето, вижда се и на вашите кадри. С този ли плакат? С тези плакати. Ето. Спазете закона и аз съм за машинното гласуване, който е гарант за нашия избор. Много ми отива, нали, този плакат? Изключително, да. Даже ви карам да дойдете пред Министерски съвет с него. Но той днеска не направи нещо повече, освен да спази закона, а неговия изказ днеска беше абсолютно недопустим за един министър-председател. И нещо много важно. Днес възтържествува... Той ми иронизираше през цялото време. Радетелите на машинното гласуване. Няма такава практика в цяла Европа. Аз да попитам господин министър-председателят, в коя нормална европейска или без значение коя държава има толкова голям брой сбъркани и невалидни бюлетини? В коя нормална европейска държава има толкова голям брой подписани протоколи? Т.е. подправени протоколи? Подправени, да. Защото това, което се случи по време на последните местни избори, и това е официална статистика на Централната избирателна комисия, тъй като говорителя на Централната избирателна комисия излезе и го каза, 90% от протоколите бяха сбъркани. Защото от секционните комисии до Централната избирателна комисия или зала Арена Армеец бяха подправени 90% от протоколите. Сега ще направят. Жоро ми казва, че е много любопитен какво ще направите с тая машина, инженер Чубанов. Въпрос е в следното нещо. Той каза, ще бъдат похарчени няколко десетки милиона. Изброи точния брой машини, за които са необходими. 11 хиляди, ако не се Той каза 15 хиляди, но бройката е относително, защото в момента секциите в България са около 11,600 или около 12 хиляди секции. Те днеска казаха приблизително около 15 хиляди, за да има резерв. Но Политическа партия Мир настоява и нещо много важно, тъй като в сегашният изборен кодекс е записано следното нещо, че българите в чужбина гласуват на хартиен носител. Ние настояваме това да се промени. И българите в чужбина също да гласуват машинно. По същия начин ще важи това и за населените места, които са под 300 човека. В момента в изборния кодекс е записано, че те се така ще гласуват с хартиен носител. Нещо много важно, само ако ми позволите едно изречение, тъй като е важно всичко, уточнение. Само съм много любопитна. Какво визираше министър-председател? Ще стигнем до това. Томислав Дончев днеска каза следното нещо, че буквално цитирам, че е много глупаво да се гласува и машинно, и на хартиен носител. Абсолютно подкрепям тази теза. Изцяло машинно гласуване. Защото чух и така в кулоарите на Народното събрание депутати от ГЕРБ, които казват не, в никакъв случай остава и хартиените бюлетини, и машинното гласуване. Това е абсолютен нонсенс. Тоест има опция пак да се наруши закона ли? Какво говорите? Да. Но тук сме категорично и ние от Политическа партия Мир не случайно казахме, че няма да спре нашия протест. Тоест, той е безсрочен, докато не получим, тук е много важен момент, докато не получим съответните гаранции, че машинното гласуване ще се проведе още на следващите парламентарни избори, които редовни такива са марта 2021. 21 март месец. Добре, кажете ли, инженер Чубанов, откъде сте сигурни вие от партия Мир, толкова така здрави радетели на машинното гласуване, че тъкмо тази машина ще бъде договорена? Може би се договарят съвсем други машини. Спомняте си в предишните случаи, особено когато беше отменено машинното гласуване, че първо те не идваха на време, от някъде се внасяха. Стана някаква гълима. Взеха ги под найем. И цената на найема беше колкото се закупи съответната машина. А тези машини, ако се изцяло въде машинното гласуване в България, буквално за два или три избора ще се възвърне инвестицията, ако мога така да се изразя, в тях. Защото вашата машина. Защото човека да си отвори. Сега само да довърша. Защото информационно обслужване на всички видове право избори... Право на глас. Право на глас. Защото информационно обслужване на всички видове избори взимат 15 милиона. За какво? За сгубят едни екселски таблици в едно, които идват от секционните избирателни комисии. През тези 15 милиона в момента с въвеждането на машинното гласуване, с два или три избора се
така образно казвам, се връща инвестицията в машините, добре, които ще служат следващите 10 години във всички видове. Още един въпрос. Опит да проговори господин Чубанов. Заповядайте, господин Чубанов. Договарял ли някой с вас оферта за тези машини? Колко струва една ваша машина? Това е обект обществена поръчка, така че няма кой и как да договаря с когото и да било. Поръчва и участвали ли сте в обществена поръчка? За това днешно решение на министър-председателя, крие ли се опция за обществена поръчка на вашата машина? Надявам се това да бъде българската машина за гласуване, което ние представяме. Не поради факта, че нашия консорциум е изработил, а нашия консорциум, в него влизат хора от БАН, в него влизат университетски преподаватели и от него влизат хората, които работихме в селицията Българска долина, която е в Пловдив, която беше през 83-та и 4-та и 5-та година, която се произведаха нещата. Надявате се, но нямате. Не само, че се надявам. Но нямате опция за включване. Ето, имаме опция. Затова, защото това изследване, което ви носим и ще ви го подарим на студиото, е направено от Сова Харис по поръчка на Централна избирателна комисия, коя от съществуващите машини не само в България, а в света е най-удачна за българските избори, защото те са уникални. Няма такава държава, но има такъв народ. Поради факта, че, както каза господин Славчев, няма държава никъде по света с толкова много невалидни бюлетини. Добре. Тази машина ще спре тези бюлетини. Покажете ми как. Защо могат трябва ли да е миличките бабички от разни селца и паланчици? Много е лесно. Изключително лесно сега ще демонстрираме. Само да ви кажа, че на импровизирания информационен и обучителен център, който направихме пред Министерски съвет, който вече 12-ти ден е там, минаха стотици, дори хиляди хора от различна възрастова група. И всичките, нито един не каза, че не се обърка. Че е трудно. Покажете ми, господин. Заповядайте, господин Чубанов, да демонстрираме как факта се получава. Машината е много интелигентна, зато и казваме, че тя е много проста. Защото на нея може да гласуват... И аз съм прости, вие сте прости. В това смисъл не. Да не правя паралели. В случая, че машината, когато е много интелигентна, тя се управлява много лесно. Ето, това, което ще получи гласоподавателя на тези машини, независимо от неговата възрастова група, трета година вече, ние се занимаваме с разработката и до усъвършенето. Това е четвъртия вариант на машините, които ние правиме. Преместете си чашата, за да видят хората. Това, което е... Това е картата, която единствено служи, както отключват вратите на входовете си с карти или с чипове, тя служи само за да се отвори екрана и повече тя не трябва да се ползва. Нея е ползва само гласоподавателят, а не както е, ако може само за момент да ми подадете това, а не както е в първия вариант, имаше клавиатура, на която, това е наша машина от първия вариант, на който можеше председателя да натиска бутон и да отключва машината, и когато няма никой, могат да гласуват много хора. Това вече е елиминирано. Това е елиминирано, Само когато дойде гласоподавател, той получава тази карта срещу неговата лична карта. Когато минаваме... А втори път може да се ползва същата. Ето така. Това сега ще ви демонстрираме, че не може, защото така е направен софтуера. Софтуера е направен на изключително сигурно ниво и голяма част от разработката на машината е съвпаден в сигурността на софтуера, за да гарантира изследването. Така, покажете ми. Ето в момента, когато е отворен вече екрана, единствено, той трябва да избере някой от партиите. Преференции не се появяват, докато не бъде избрана партия. Аха. Това е втория плюс на тази машина, затова защото видяхме какво стана с другите машини. Получаваше с тези, които бяха 3000 машини, които се гласуваха на европейския. Тогава нас ни отвърляха. Ние участвахме в обществената поръчка и достигнахме до представяне на машината, но поради едни или други стечения на обстоятелствата се реши, трябва да се вземат венецуелските машини, които минават за холандски и които никой в Европа не ги иска. Единственото желание на тази фирма беше да минат в Европейския съюз някакси и намериха път. И добре, кое ви гарантира, че това пак няма да се повтори? Ами гарантират ни всички хора, които минаха през нашия център и в момента създаваме в големите градове с помощта на господин Славчев, създаваме центрове, в които да научим България да гласува на тези машини. За да видят колко е лесно. По-бързо или по-бавно гласуването си? Значи, един средностатистически човек, даже възрастен, не гласува повече от 15 секунди. Това, което трябва да направи, след като отключи машината, да си избере съответната партия, нагоре или надолу той си избира, след като избира преференция, ако желае,
не е необходимо да ги избере, и надиска бутон на гласуване. Излиза му голямия екран, който той вече го вижда, независимо с колко диоптера е, натиска потвърди гласуването. И ето е, великата машинна бюлетина, която има за сигурност 30 цифров код, който го има долу. И това нещо се сгъва от него, пуска се в урната и се затваря гласуването. Колко и е секундите? И вече какво? При броенето не мога да се... Когато приключи изборния ден, да кажем, е приключил, идва тогава председателя на комисията, отваря екрана, пуска да се извади протокола. Ето, в момента се смятат всичките гласове. Ето, вижте за колко време се пресметнаха гласовете. И няма начин това да се фалшифицира. Няма абсолютно начин как това да се фалшифицира. Зато и защото ще в изборните... Не, няма да ме бият. Аз съм бит, така че няма да ме бият. Няма да ви дадат обществена поръчка. Пак ти е венецуеловско холандс. Много е важен момента с двойната контрола, защото това, което изкарва машината, това е протокола реално, който така наречените секционни комисии подправят или правят на ръка и волно или неволно допускат грешка. Това ще бъде официалният протокол. Да. А там се броят бюлетините и те автоматично се сравняват с протокола, който излязва, и те трябва да излязат. Това ще го направят секционните комисии. Да. Те трябва да проверят дали този протокол е верен, ако желаят. И в момента, в който това нещо се направи, ще се подпише от всички членове. И колкото са наблюдателите, ето, може да се извади втори протокол за наблюдател. Вие сте наблюдател, нали? Искате си протокол. Ето го. Заповядайте. Добре, нека да ви питам. Защо господин министър-председателя толкова се притеснява, че тази машина може да бъде хакната? Защото той въобще не разбира от машинно гласуване. Ние може би разбира от един друг вид машинно гласуване. С отворено писмо. Дето Мишо Константинов му го е обяснил. Ще стигаме до Мишо Константинов. Да свършим с Мишо Константинов. С отворено писмо поканихме министър-председателя да дойде да гласува машинно. Днес разбираме, че той понятие си няма от машинното гласуване, което коментира по времето на заседанието на Министерски съвет. Защо? Как ще стигнем до Мишо Константинов? Мишо Константинов ви казах, че той каза, че машинното гласуване е една глупост. Повтаря го напрекъснато човека. Знаете вече ли защо да го повтаря? Защото през машинното гласуване отпада автоматично възможността информационно гласуване да бори гласовете. Защото информационно гласуване взимаше 15 милиона, за да сгуби екселски таблици. С тези машини, с тези протоколи не е необходимо да се ползва вече информационно обслужване. Спестяваме автоматично 15 милиона. И през два избора да се изплащат инвестицията за тези... Добре. Само да ви кажа, господин Слачев е инженер. Аз също съм инженер. Инженерите сме създадени, за да може да решаваме проблеми, а не да създаваме проблеми. Затова българската действителност се нуждае от българската машина. И по друга причина, ще ви кажа каква е. Изборите са национална сигурност. Не може да бъдат поверени на външна фирма, която да бъде произведена на някакви си машини, които ние да не знаем какво представлява софтуера. Имаше един софтуера. Мечтател, не само мечтатели. Зад нас стоят вече много хора. Във всеки един град. Това ще бъде трета година, в която ние правиме национална кампания, за да научим България да гласува на машини. Вече хората знаят какви са. Въпрос е дали вие ще бъдете 10 пъти... Ще ни помогнете всички, ще ни помогнете. Дали вие ще бъдете фирмата, която ще осигури тези супер сигурни машини? Вижте. Казано е, че това е най-подходящата машина. Вижте. В това изследване, което го направиха... Само много важно уточнение. Отново казвам, това е въпрос на обществена поръчка и аз ви предлагам с тази тема да не се занимаваме, тъй като законите в България трябва да се спазват. Има закон за обществените поръчки. През закон за обществените поръчки ще се проведе и избора на тези машини. За да затвориме темата, ви попитахте кое ще ни гарантира, как ще се гарантира. Политическа партия МИР предлага да се създаде един граждански експертен съвет, който да наблюдава целия процес по въвеждането на машинното гласуване, тъй като господин министър-председател Бойко Борисов нееднократно е доказвал, че говори едно, а прави коренно различно или се завърта на 180 градуса в рамките на буквално на няколко часа, не на ден дори. И ако утре реши съвсем случайно да не въвежда машинното гласуване, да се въведе частично,
през този граждански и експертен съвет ще, така ще се наблюдава и ще се контролира целият процес по въвеждането и експлоатацията на тези Значи машини. Пак висим на косъм. Само на косъма, да на думата нещо, на господин Борисов. Това е просто е някакъв кошмар. Няма как да висим на косъм на думата на господин Борисов, защото законите в България са ясни и всеки един български граждан, в това число е министър-председателя, а той е човек, който би трябвало да дава пример, трябва да спазва закона. Вие пак ми говорите пожелателно. Кажете не, ми. Не говоря пожелателно. Това е задължително. Това не е пожелателно. Добре. Законите е задължително се спазват. Аз ви стискам палци. Аз на нас си стискам палци. Така е. Да знаем, това че е единственият начин да се проведат да се спекулира с нашия честни, вод. Честни избори в България. Но аз не мога да повярвам, че ще бъдете допуснати до тази пълна трансформация на машината за гласуване. Машината, онази машина, манипулативната машина, която прави нашето гласуване безсмислено. Утре в БТА правиме един експертен така, форум, който ще има за цел да покаже освен как функционира машината, да направи един дебат между експерти, между инженери, между хора, учени, хора, които се занимават в тази сфера. Да. 10 часа в БТА. Да. БТА. В БТА. Преди финала, така, че Жоро ме препира така, много че, на романта. Оттам също ще излязат много неща, които ще дадем като насоки на господин министър-председател и силно се надявам, че той ще ги спази. Ако спирате не, ли протестите? Не, или ще продължат? Не. Докато не получиме гаранции, т.е. докато не се преведе в действие. Днеска министър-председател излезе и министерски съвет взе решение, но това все още не дава гаранция, че ще бъде изпълнено до края и това, което добре, е казано. Само ми кажете, вие сте партията, която е номинирала Иван Гавалюгов, кмета на Ботевград, за кмет. Точно така. Който спечели категорично втория си мандат на първи тур. С 54% на първи тур. Страхотно. Добре, обаче той е застрашен от отстраняване. И то с помощта на КПКОМПИ, с помощта на административния областен съд. Цялата държавна машина са впрегнали, за да отстранят един от най-честните и почтени български кметове. Да, един нов модел. Това няма кмет да стане, защото аз бях в Ботевград, когато се проведе граждански протест в подкрепа на господин Гавалюгов. Трябва да ви кажа, че такъв екип протест не съм виждал от много отдавна, може би от 1994 година. Силно гражданска подкрепа за господин Гавалюгов и хората са решени, ако случайно властта си позволи такива действия по отстраняването на господин Гавалюгов, да се блокира и в това число и магистрала Хемус. Политическа партия Мир, тъй като господин Гавалюгов, той не е член на партия Мир. Той го подчерта, че не е член. Но смятам, че с него създавахме един много добър и работещ така модел. И не случайно и той бива атакуван от мафията, от олигарсите, срещу които той самия сам се изправи. Това число и от народни представители от ГЕРБ. Но ни няма да спрем на тук. Както с машинното гласуване, между другото, се преборихме. Много хора не вярваха. Ми казваха, вие ще откажете на втория, третия ден. Не сме хора, които се отказват на втория, третия ден. Ще водим тази битка до край. По същия начин господин Гавалюгов няма да го оставим. Браво! Ще ви добре поканиме утре. Вие сте един от най-интелигентните журналисти да зададете всички тези въпроси на моите експерти, които са свързани с машинното гласуване. В ефир ви го подарявам. В ефир ви го подарявам. Пътувам. Гаранцията. Ето, да. Я да видим. Гарантирам. Аз също ви подарявам протоколите, е които ще да си закон. Ето, това ми е най-любимия ето надпис. А това са протоколите, които трябва да в 12 000 секции да бъдат представени добре на Централната избирателна комисия. Разбрах ви. Благодаря ви. Симеон Славчев, лидер на младата партия МИР, която не отстъпва от войната за машинното гласуване и авторът на българската машина, инженер Александър Чубанов, който твърди, че тя е най-добрата и чакат покана за обществена поръчка. Да не ни хързулнат пак. Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Кажи ми какво четеш, за да ти кажа кой си. Важи ли за главния прокурор правилото «Стилът, това е човекът»? Журналистът от Frog News Диана Йонкова разгадава първите пиар ходове на прокуратурата в налагането на новия батман Иван Гешев след ранния Бойко Борисов. Укротяването на Опърничевата по Пещерски. Студиото Златка Цвеева, инициатор на референдум срещу инсталацията за отпадъци в Пещера, която днес е заплашена от съдебно преследване. Пещера е новият епизод от Боклучената сага на България. Кой може да спре възправянето на един град срещу димящите комини? Съдът или страхът?
Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Европа.